Виждате в момента на вашето внимание, на вашите екрани, поставя въпроса, коя е българската столица на Хелоуин. Оказва се, че е малък град край София. Там местното читалище се преобразява в къща на ужасите. Във всяка стая се поставят много страшни експонати. Ето, чудовища, кървави декори, всичко е съпроводено и с съответното музикално оформление, светлинни ефекти и съперничи на популярни увеселителни паркове атмосферата там. Да, така е. Много реквизит и голямо хелоуинско въображение са използвани тук. Румен Бахов е на мястото и ще ни каже толкова ли е страшно и наживо. Добро утро! Добро утро! Мира Вики, здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова телевизия. Моля хората с по лабилната нервна система да не гледат това, което ще видите. Ивайло Алексиев, здравейте. Здравейте. Къщата на ужасите в Бухово. Къщата на ужасите в Бухово. Държите фенер. Днес ще ви разведа и с една невероятна мистерия. Тук последните три дни нашето читалище елате с мен, защото е потръпвам от ужас. Сериозно ви говоря. Майтап няма, влизайте. Господин Алексиев, моля ви това, което ще видите. Всъщност, надявам се да не е истина. Първо, къде влизаме? Първо влизаме в кухнята. Да. В кухнята на канибала. Отворете, да, кухнята на канибала. Тук е кухнята на канибала. Нека оператора да върви напред, защото изпитвам лек страх. Господин Алексиев, какво виждаме тук? Тук може да видите, канибала не е довършил своята вечеря. Отрязани пръсти, господи, отрязана ръка. Ето го и канибала Джордж, който... Господи Боже, добре, започва се явно. Нека да не показваме тази отрязана ръка. Моля колегата оператор Севдалин Шелигаров. Господин Алексиев, продължаваме. Къщата на ужасите в Бухово. Извинявайте, но имам доста въпроси. Тук вървете напред с този фенер, ако обичате. Да, вие сте домакин, крайна сметка, ако чудовище ви нападат. А тук някой всъщност е останал без крак. Защо? Била е на нивата и е орала. И Ралото... Орала, ама на криво е орала, Вола е стъпил на криво, дръпнал дясно и Ралото отсякло крака на момата. Да, добре. Продължаваме сега. В следващата стая, в която можете да видите тук още по-страшни тук, неща. Да, тук има още по-страшни неща. Какво е всъщност това? Какво това е... Това? Тук е било организирано едно погребение и тук можете да видите ковчега. Ковчег. Да. Господин Алексиев. Продължаваме. Тук е, наистина, все още духовете стоят в нашата къща. Читалището в град Бухово. Читалището в град Бухово. В читалището не танцуват ли народни танци, според мен? Читалището танцуват и народни танци, но понеже са повечето деца да. И опитваме се да направим така, че да им бъде интересно. Ето, можете да видите и какво се е случило и в нашата туалетна, в която да. Не може да се преминава. Просто бедна ми е фантазията какво се е случило в туалетната на читалището в Бухово. Значи имаме... нещата, които да. Продължаваме да, в следващата стая. Детската стая. Това е детската стая. Сега, моля ви вече, наистина, майки, пазете децата си. Заповядайте. Добре. Тук влизаме. Елате и вие обаче, елате и вие. Влизам и аз. Можете да видите. Тук има кукли. Ето, о, господи, това не го показвайте, да. Крокодил, който е изял бебе. Кога крокодил е изял бебе? В Буховското читалище, господи. Да, на Хелоуин се случва, да. А тук можете да видите вудо магии, които се случват. Абе, господин Алексиев, то като филм на ужасите, бе. Тук сме наистина като филм на ужасите. Добре, вървете с този. Продължаваме. Сега вече не знам. Значи, да. Читалището има два етажа. Добре, отиваме на втория етаж. Вероятно на втория етаж апокалипсисът ще бъде пълен. А изобщо. Хелоуин по-буховски. Бухово кандидатства за световна столица на Хелоуина, нали? О, господи. Добре, моля ви, вървете напред, вървете. Продължаваме. Духове се крият абсолютно навсякъде. Добре. Зад всеки ъгъл. Сега, моля ви само за момент да дойде оператора, защото тук какво очакваме да ни се случи, господи? Тук очакваме да се случи нещо много страшно. Еми то мисля, че след това, което се случи в Буховското читалище, просто, то наистина е къщата на ужасите. Къщата на ужасите, всеки който... Правите го с каква цел? Нека нашите зрители да чуят. Тези деца, които участват в... Правим го с благотворителна цел. Децата, които участват тук в къщата на ужасите, са от състава в читалището. И го правим с цел да им купим цървули и костюми за народни танци. Разбрахте ли? Събират пари от Хелоуин, за да купят цървули на децата, които танцуват български народни танци, защото няма пари за цървули. Просто вървете с този фенер, защото искам по-скоро да си тръгваме. За собствено финансиране. Да.
варианти за собствено финансиране. Всъщност Хелоуин е впрегнат в народополезна дейност. Сега само кажете първо къде отиваме. Отиваме в болницата. Тук има болнична стая. Да, явате и вие. Болнична стая, само за момент оператора да влезе. Влезте и вие с този фенер, не го. Така, какво се случи тук? Тук можете да видите, сега ще се случи операция. На живо пред нас се случва операция. Аз ви казах, духове е дебнат от всякъде в читалището в град Буково. Моля те, едно жилищински, аз се дръпни малко. Каква е тази ръка? Ръка, просто ръка. Просто ръка. От аутопсията. Ами настъпва вероятно кулминацията вече. Настъпва кулминацията тук, когато това не е гробище. Ама нека да обясня. Смисъл, това е всичко атракцион свързан с Хелоуин, нали? Абсолютно всичко е свързано с Хелоуин. Тук идват ли малки деца? Идват постоянно. От детската градина идваха ли? От детската градина и как реагираха? Всички ли се върнаха? Ами за малките деца не е толкова плашещо. От 6 до 7 часа могат да идват малки деца. След 7 часа вече се появяват всичките духове. Преди 7 часа духове няма. Влизаме, Господи Боже. И влизаме в тази експозиция. Да, тук вече наистина нещата стават много сериозни. Много, много, много сериозни. Но всичко това го правят Бухово с цел да си осигурят финансиране за танцовите състави, да си купят костюми, да си купят зърволи и да си купят всичко необходимо. Какво да кажем на онези Бухово, които никак не ви харесват и ви отправят жесток хейт заради това, че всъщност не спазвате българските традиции, а сте принесли Хелоуин в Бухово. Ами тези, които не знаят за това, че в Бухово се празнуват и други неща, можем да им кажем само това, че всичките тези деца, които ги видяхте тук, миналата неделя бяха на концерт на ансамбъл Пирин. Преди това са били на концерт на ансамбъл Гоце Делчев, познават творчеството на ансамбъл Филип Кутев. Да, на всички състави. Освен да. Хелоуин честват и всички други. Така, къщата на ужасите в Бухово. Ивайло Алексиев, хореограф, организатор на Хелоуин по буховски. Бухово кандидатства за Световна столица на Хелоуина. А господин Алексиев събира по 5 лева вход съвсем законно и регламентирано да купи костюми и цървули на децата от буховското читалище, които скоро ще ходят на поредната си изява. Виждате, абсолютно впечатлени. Земния и отвъдния свят се прегърнаха, че се и целунаха току-що. Абсолютно сме впечатлени. Румен Бахов в Бухово, в читалището, наистина столицата на българския Хелоуин. Глави ли не се търкаляха по стълбите, ръце ли не се рязаха? Само кървава булка не видях. Представи си с тия носи, какво хороше бе.